кандидат, който е ясно, че няма да свърши работа. Обикновено това е един от знаците, по които много ясно може да се ориентирате, че окей, този път не става. Така, кой е и защо е там? В киното, баща и майка на всичко е продуцента. При нас е леко странна системата, за разлика от по-голямата част от света, защото при нас режисьорът е също Господ. Това е наследство от така, голямото съветско мислене, в което той като ходи стъпва, гърба му отзад, води един велик, такъв и страхотни грандиозни мисли раздава напред-назад и когато погледнеш, нали, листата на дърветата трепереха, но всъщност става дума за Тарковски, нали, тази посока на мислене, че има едно божествено създание, което влиза и създава малка смес. Всъщност, в реалността, обаче, без парите, които продуцента или съответно съветската държава, в случая на всички тези големи имена, той може да ходи велики, колкото си иска да страда във ъгъла, но филм няма. И все повече и повече този свят върви към модела, в който парите определят дали ще се случи. Оттам нататък режисьора определя какво ще се случи. И е много важно в кастинга да имате представа, особено примерно в случай на театрален кастинг, че вътре може да седи директор и драматург и те спокойно могат да имат аргументи, които нямат нищо общо с творчеството, защото тяхната работа е утре бюджета на театъра да е вързан, така че да не гладуваме. Те балансират количество актьори на различни места и това са неща, които ви трябва да уважавате. Ако държите към вас да се отнасяте професионално, вие трябва да се отнасяте към тях също така професионално. Така. Оператора. Човек, който страшно се интересува от това, може ли да ви светне профила от ляво или от дясно. Особено на втори, трети кръг на кастинг и на екранни проби. Давайте всичко, което иска. Дръжте се като с някой, който командва фотосесия. За него работата е свършена, когато той може да ви светне от ляво и от дясно и от всякъде ще изглежда добре. Той трябва да е проверил това преди да отиде на снимки. Иначе това нещо ще стане пак, само дето, в 12 часов ден, който ще струва страшно много пари и нерви на всички. Тоест същата проверка ще се случи на полето някъде на майната си, където той трябва да разбере ами сега какво правиме, защото с този профил не мога да светна така както, или не мога да го отснема оттам, откъдето го иска режисьор. Така че ако вътре седи оператор, имайте предвид, че ви гледа око, което не се вълнува толкова от силата на актьорското ви изпълнение, колкото се интересува буквално от това как да те направя хубава картинка. Защото най-накрая той остава или не на работа, именно ако може или не може да направи хубава картинка. Асистента. Така, преди това. Кой е кастинг режисьор? Кастинг режисьор в България е сравнително нова професия. Въобще идеята за кастинг, че ще се избираме е сравнително нова. Въпреки, че в нашата традиция има екранни проби. Ако загледате биографиите на старите актьори, много често ще видите вътре извикаха ме в Бояна на екранни проби. Сега, има момент, който беше доста такъв пипкав при тях, че ти мене няма да ме караш да се прослушвам, но ако искаш да ме видиш как изглеждам на камера, може, което режисьорите използваха, затова страшно искам да те видя на камера как изглеждаш, за да те прослушам, т.е. за да видя дали ще ми свършиш работа. Като кастинг обаче, като събиране на хора и търсене на хората, с които да направиш проекта,